Сега ще го пуснем наобратно. Може ли? Гласувайте за мен. Въобще не знам как да похарча 50 000 лева. А вели делих 10 пачрахопат как манзен ешбов. Чакай да видим първо дали ще се получи. Че не знам как да похарча 50 000 лева. Уйва. Мога да говоря и нормално. Он ламрони яровогат агом. Мога да говоря и нормално. Това изречение е много специално за мен. Аз не съм тигър, аз съм зайче. Ечияз маза, рагит мъсен за. Как го правиш това нещо? Аз не съм тигър, аз съм зайче. Сега, моят екип ми се подиграват, нали разбираш? Подиграват, виж как се смеят. Чуй сега, кой изречение са ме накарали да ти кажа. Добре. Имам 32 зъба и нито един кариес. Тейрак ниде отини, а бъставдите сирт мами. Звучи много странно. Имам 32 зъба и нито един кариес. И последно, искам супер готино отношение към мен. Немак е нешонто онито грепус макси. Искам супер готино отношение към мен. Не знам как го правиш това нещо. Наистина уникална си. Ще видим зрителите какво ще изберат, но си уникална. Представих ви номер 12. Как е Силвия Христова наобратно? А вот цирк я и влиз. Да, по-бавно го кажи. А вот цирк я и влиз. А вот цирк я и влиз. Ты цирк. А вот цирк А вот цирк. А вот цирк я и влиз. я и влиз.